Започват глобите и санкциите за фирмите, които ремонтират некачествено инфраструктурата на София. Това съобщи кмета на столицата Йорданка Фандъкова. Тя подчерта, че следи внимателно как се работи по обектите, а до края на седмицата ще се направи анализ на свършеното до момента. И там, където резултатите не са на ниво, договорът с изпълнителя ще се прекрати. Фандъкова обясни, че проектът за булевард Шипченски проход е на етап за изцяло връщане за преработка на участъците. Не мога наистина да си представя, че може строители да работят, да ги върнеш 6 пъти за един тротуар. Това просто не мога да си го представя. Аз не мога да направя павето или да сложа асфалта, но мога да не платя с цената на строг контрол и от страна на надзорните фирми и, разбира се, от страна на моите колеги. Фандъкова сподели впечатленията си от поредната инспекция на ключова рехабилитация – тротуарите на ремонтирания булевард Прага. Ядосаха ме, защото ясно е, че работата е много. Ясно е, че изисква много усилия, но също така е ясно, че хората минават през прахоляка с костюмите, отивайки за работа, деца минават. И специално им казах, да, имат още срок, не е изтекал срока им, но все пак трябва да имат и отговорността, че могат да работят и трябва да работят по-бързо, по-интензивно, не с 2 души. Кметът на София определи като добре изпълнен ремонтът на булевард Дондуков, частта му от Раковски до Министерския съвет. Тя обаче призва гражданите да имат предвид спецификата на паважната настилка. Там не се пътува като на асфалт, че велоалеята е от също така павета, макар и гладки, и не можем да очакваме да бъде равна като асфалт, но ако има някъде нарушение на качеството, разбира се, че отново ще ги върнем. В това отношение съм безкомпромисна и нямам никакво намерение да се променя.